Добър ден на всички! Изминаха 26 дена, откакто сложих зелето да го правя на кисело зеле и сега ми се е прияло кисело зеле със свинско. Имам остатък от миналогодишната реколта, кисело зеле, което го извадих на 37-24, но то е недостатъчно като количество. И сега съм решил да бръкна в бидончето и да извада една зелка. Тъкмо ще я пробвам как е и на вкус и ще видя и в какво състояние е и самото зеле. Преди да извада една зелка, мисля да токна малко сок. Сока е бистър, въчка малко така проблема. Аз не го претачам зелето, въпреки че има канелка. Много капят, аз канелка ми създава малко проблеми. Иначе сока е бистър. Как изглежда. И е идеален по мой вкус на сол. Идеален е. Сега ще бръкна да извада и една зелка. Самия сок вече си е сменил цвета и е вече с жълт такъв кехлебарен цвят. Все още не съм слагал хрян, но мисля сега вече като извада зелката и видя как е, мисля следващите дни вече да добавя и хрян. Така, сега ще бръкна да видя. Тук съм сложил иенското стъкло. Искам една по-малка зелка, ма те са големи зелки, която хвана каквото не използвам. Охо! Ето как изглежда. Леле, то е готово. То е за хрян. Ето за 26 дена. Идеално се е получило. Идеално. Мекичко, т.е. както трябва да си бъде. Пожълтяло е вече. Ето. Трябва да ми смешка малко и да го сложа. Идеално просто. Идеално. Много добре. Сега затварям капака и ще го срежа вътре в кухнята да покажа как е и отвътре. Сега ще го оставя тук, за да мога да затворя. Но за 26 дена зелето е готово. Зелето е на масата и ето, то е толкова крехко, идеално се е получило. Ама идеално. Идеално. И на сол. И на всичко.
Направо е мозък. Ето го как е отвътре. Ето това е зелето. Кочанчето е умекнало, като слагам сол, тя напива навътре и просто става мозък. Ето го. Идеално е просто. Извадих пресен хрян. Това са корени хрян и самата тежест е 223 грама. Сега ще ги изчиста по-хубаво. Тази част ще я махна, тъмната част, за да остане само бялата сърцевина, след което ще ги нарежа на колелца и някъде чисто мисля, че ще остане между 180 и 200 грама и това изчистеното ще отиде в бидона с зелевия сок да служи като консервант. И така зелето трае до следващото лято. И в крайна сметка чистото количество хрян, което успях да изкарам е 177 грама, което е достатъчно на около 100 литра вода, която съм сложил в бидона. Сега това количество хрян е изчистен, направен на колелца, т.е. наситнен, отива в бидона. Изсипвам хряна в бидона. Първо го измих обаче много хубаво, тъй като все пак това е кореноплодно. Стои в пръста хряна, корените и искам да са идеално чисти. Ето, изсипвам това количество вътре. Това е достатъчно за 100 литра. Плюс-минус 10 литра. Някъде между 150-60 до 200 грама хрян е правилното количество, за да служи като консервант, защото той люти и ако се прикали с него, зелевия сок може да налютва. Не толкова зелето, колкото зелевия сок. И по този начин зелето го консервирам. И самия сок може да стои до следващото лято, даже и до ново зеле. Даже сега имам повече зеле, така че смятам с това зеле сега, което направих, да го държа, ако има да е, до следващото зеле. Живот и здраве сега, нито ще го разклащам, нито ще претачам, просто хряна ще си стои така. Иначе показах ви как изглежда зелето. То е толкова хрупкаво, едновременно с това, че е придобило този жълтеникав цвят и е станало мекичко така, едновременно с това е и хрупкаво. Просто много добре. Този лист изплува. Ще си го хапна. Многото количество сол и сега с хряна зелето просто ще бъде бомба. Идеално е. Еми, това е от мене. Зелето ми се получи хубаво, идеално и този сезон. Ами, чао!